Здравейте на всички! Аз съм Alcatraz.bg и днес ще направим един урок как се инсталира Linux Mint на домашен компютър. Не е много сложно. За какво ни трябва? За целта ни трябва и ISO образ, свален от сайта на Linux Mint, нужната версия според графичната среда, която предпочитаме. В случая графичната среда е Higgsface, а версията е последната възможна Linux Mint 17.3 с дълъг период на съпорт и на обновяване. Тя е последната от цикъла на версия 17, т.е. от известно време насам Linux Mint възприе да обновява версиите, като слага поредна цифричка след основната 17.1, 17.2, 17.3 и в скоро време приключва живота на версия 17.3, т.е. апдейти ще има, но обновяването до версия 18, която ще излезе след около месец и нещо, ще е малко по-проблематично, но затова в някой друг видеоурок сега да се насочим към главната ни задача, а именно инсталацията на Linux Mint. За целта натискаме на иконката Install Linux Mint и изчакваме инсталатора да се стартира. Нещата стават малко бавно, защото компютърът ми е стар, двуядрен, Intel на 10 на години, но все пак ще се справим. И ето го самия инсталатор. Избираме си български език, на който да ни протече самата инсталация. Натискаме продължи. Така. Ето какво ни казва, че за най-добро дати ни трябват най-малко 9,2 гигабайта дисково пространство и връзка към интернет, за да може да си свали необходимите пакети, ако има нужда от такива, но не, че без интернет няма да стане инсталацията. Тук натискаме продължи след този уведомителен екран. Сега, тук имаме няколко възможности. Аз какво правя? Значи, първата възможност е да изчисти всички налични операционни системи на твърдия ви диск и да инсталира само Linux Mint. Втората версия е да ви криптира инсталацията, т.е. да ви слага пароли, което не ви го препоръчвам, защото ако стане гаф, много трудно после ще си оправите харда. Именно заради криптирането. Третото е да можете в реално време да се преразмерявате хардовете, партишените, т.е. на харда. И това не го практикувам, въпреки че някои хора много го хвалят като удачен метод за инсталация, удобство и така нататък. Аз обикновено избирам друг вариант. И апропо, когато инсталирате Dual Boot заедно с Windows, да речем, пак този друг вариант, опцията ще ви е необходима. И натискаме продължи. Така, сега какво виждаме тук? В случая, понеже това е виртуалка, виждаме само един диск виртуален, без партишени на него, без нищо. Така, 16 гигабайта. Сега трябва да си направим таблет, да си направим необходимите ни за Linux партишени. Най-бързо става последния начин. Нова таблица и дяволе. Цъкваме тук. Цък. Сега, ето ни свободното място.
цъкаме на плюсчето и си избираме размер. Да кажем, понеже това е виртуалка, тук ще сложим 512 мегабайта и това ще ни бъде слаб дял. Ето, дял за виртуална памет. Е така наречения слаб. Какви са правилата за слаб дяла по принцип или дяла за виртуална памет? То е нещо като page файла при Windows и общо взето 1,5 пъти количеството на RAM-та, с което разполагате. Ако имате 4 гигабайта, ако имате под 4 гигабайта, т.е. е хубаво да си направите, да кажем, слаб дял от порядъка на 2 гигабайта. Ако имате 4 над 4, спокойно може да минете и с по-малко, да кажем гигабайт и половина виртуален дял. Аз обикновено слагам 1024 мегабайта виртуален дял. Абсолютно достатъчен ми е, никога не е бил напълван. Това за десктоп машина. За лаптопите е хубаво да е по-големичък, защото ако ползвате функцията като хибернация и така нататък, там ще ви се кешират всичките стартирани програми и е хубаво да има място. След като избереме виртуален дял, натискаме добре и той сега ще се създаде. Малко бавничко стават нещата. Така, вече имаме виртуален дял. Продължаваме напред. Сега си създаваме root дял. Така, като избираме размера и мястото за монтиране му даваме root. Така, ако искате, можете още тук да си направите един root и един home дял, нали, ако разполагате с по-голям хард, в случай това е виртуалка и няма нужда и фактически домашната ни директория ще се монтира и тя в root дяла. Избираме си Extended 4 за файлова система. Добре е, няма проблеми с нея. И натискаме добре. Изчакваме да ни се създаде така. Ето ни го вече и дяла, в който ще ни се инсталира самата операционна система. Отметнете, че трябва да се форматира и така. Сега програмата за начално зареждане груп ще се инсталира на физическия диск Dev SDA 1, в случай виртуален такъв, но ако разполагате, но при вас ще пише примерно Dev SDA 1, еди какъв си модел и марка и така нататък на хард диска. Ако имате два диска, единия ще бъде Dev SDA 1, другия ще бъде Dev SDA B, ако имате 3 ще бъдат A, B и C накрая, нали? Dev SDA A, Dev SDB и Dev SDC. От тук си избирате къде да ви се запише груп. Какво съм направил аз, тъй като имам на компютъра си два хард диска. На единия ми хард диск, който е 250 гигабайта, имам инсталиран Windows 7 и Linux Mint Cinnamon, пак 17.3 версия, и съм си инсталирал груба на Dev SDB, т.е. на втория ми физически хард диск. Защо съм го направил така? Не, че е проблем да го сложа и на A, но по някой път се случват гафове и ми се омазва
MBR на Windows и трябва да се занимавам да го оправям, а ме мързи. Общо взето. Не, че е грешка, просто така съм си решил за себе си. След като си създадем дяловете, swap и root, точката на монтиране root, даваме инсталирай сега и инсталацията продължава. Тук ни се показва екран какво ще стане, какви дялове ще бъдат създадени, какви дялове ще бъдат премахнати, ако има такива за премахване, какво ще бъде форматирано и какво не. И натискаме продължи. След продължи, изчакваме. Ето, това ни е региона, по който ще се настрои часовника ни и дата и всичко. Даваме София, то автоматично се ни намери. Ние не сме в София, но за България няма различни градове. Прието. София, така. Избираме си клавиатурна подредба. Какво правим сега? BDS клавиатурата е български. Шлокавицата, която сте свикнали да пишете тези с FlexType, е тази традиционна фонетична. Цъкаме на българска традиционна фонетична, понеже аз на нея съм свикнал, който е свикнал да пише на BDS машинописната някогашна, да си отстави български. Продължаваме напред. Както виждате, инсталацията не е особено трудна. Тук си пишеме името. В случая пишеме Mint. Слагаме си една паролка. Вие си изберете така, каквато искате. За предпочитане да има малки и големи букви и цифри и да е по-дългичка. Тая случай, понеже е виртуална машина, няма смисъл. Може да си отметнете или автоматично да се вписвате, или да ви изисква парола при влизане. Тъй като това криптиране на домашната папка не ви го препоръчвам да го включвате, защото диска ще ви се кодира и ще стане сложно. При една преинсталация ще забравите паролите и ще стане трудно. Затова не ви препоръчвам да криптирате домашна папка, все пак това е домашен компютър, не е компютъра на Пентагона или на НАСА, да държите строго секретни държавни тайни на него. В случая аз си слагам автоматично влизане в системата и натискаме продължи. И както виждате, с това ни приключва цялата трудност и от тук насетне остава да си направим едно кафенце или чайче, или да си сипаме безалкохолно и да изчакаме да завърши самата инсталация. След което да си рестартираме машината. Докато трае това нещо, инсталацията, ние може да разгледаме какво ни предлага графичната среда Hexface и въобще Linux Mint като екстри. Както виждате, тя е изпълнена горе-долу в стил Windows XP, така че и по тежест, т.е. тежка колкото XP. Горе-долу така го разберете. Значи, за тази графична среда, примерно, едни 2 ГБ RAM, един процесор на 2 ГГц, двоядрен, някакъв Intel или AMD, няма значение, и един хард диск, да речем най-малкият 80 ГБ, стар да си намерите, някой компютър втора употреба за 200 лева, абсолютно достатъчно ще ви бъде да си работите. Като тежестта главно ще ви идва от това нещо, флаша и браузерите. Флаша си товари, да ви кажа, и в Macintosh така.
и в Linux от край време си товари флаш приложенията в сайтовете. Така. Какво имаме? Менюто ни е разделено на секции, всички приложения, аксесуари, графични приложения, интернет приложения, мултимедийни приложения, офис приложения, настройки на системата и така. В интернет приложенията си имаме BitTorrent клиент, Messenger, IRC чат клиент, Mail клиент и добре познатия ни Lisko Firefox. Така, в графиките имаме GIMP, който е аналог на Linux-кия аналог на Photoshop, програма за разглеждане на снимки и програма за сканиране на документи. Така, в мултимедията имаме Media Player Banshee, което е аудиоплеер. Имаме си VLC, което е познато, има го за всички платформи, не му трябват кодеци, всичко си е в него. Още един видеоплеер, програма за настройване на звука и програма за запис на дискове. В офиса си имаме пълноценен офис, LibreOffice, Word, Excel, PowerPoint и така нататък. Тук се казват малко по-различно, но общо взето така. Тук отгоре имаме бутонче за настройки. Какво има в тези настройки? Така. Appearance или теми. От тук си персонализирате изгледа на самата операционна система, как да изглежда, цветово и така нататък. Ето икони, избирате си, давате, само и избирате и толкова са. Така, сетинги. Още дето тук не ви препоръчвам много да се замотавате, избирате си една тема, която ви харесва. В някой друг урок ще ви покажа и как да си инсталирате още теми, ако тези не ви стигат. Има достатъчно много теми за Linux, така че не е проблем да си намерите това, което ви харесва и въобще да се чувствате удобно в света на Linux. Не хапе, не е страшно и за един домашен потребител мисля, че е напълно така човек, който не е геймър главно, защото гейминг заглавията за Linux все още не са така богати, както за Windows. Тепърва някои компании като Valve, Nvidia и така нататък разработват програми, игри за Linux, т.е. портват ги, те са разработени, но сега ги преработват за Linux. На десктоп сетинг, какво имате в десктоп сетинг? Десктоп сетинг избирате какъв да ви е Windows Manager на прозорци. XVM плюс така. Аз, понеже ето тази така настроено, ще имате тиеринг. Това е защото самия Windows Manager не поддържа вертикална синхронизация. За да нямате тиеринг, ви препоръчвам да си изберете MetaCity плюс Compton. Цъкате на MetaCity плюс Compton и няма да имате тиеринг.
Така. Window Manager, какво прави това нещо? Както виждате, тук си продължава инсталацията, ние си ровим. Така. След като приключи инсталацията, ще ви покажа как да си настроите всичките неща, клавиатурни подредби, къде какво, ефекти, езици и така нататък, въпреки че този език ще ви се инсталира още при самата инсталация, българския, така че няма да имате никакви проблеми. Общо взето от тук насетне ви остава едно голямо чакане. Нищо повече. Чакате. Така. Докато чакаме, много да разгледаме как съм си направил как съм си направил моя Linux да изглежда. Ето така изглежда моя Linux. Mint, Cinnamon версия. Красота. Шрифтове. Сега ще използваме момента да ви покажем и да ви покажа. Тоест и Cinnamon версията, да видите, че тя е доста красива и удобна. Както виждате, и менюто си е като на живо XP. Да не кажа, че е по-удобно дори. Ето имате системни настройки, теми, ефекти, активни ъгли, работен плод и така. Ето каква ми е темата. В случая Numix Daily, иконите са Numix Circle и темата за работния плод ми е Numix Cinnamon 2. Всичкото. Без, значи Numix иконите съм си ги свалил от хранилище, темата от тук. Контролите си идват с темата за иконите, така или иначе. Всичко е красота. Какво друго съм направил? Сменил съм си фона. Ефекти има тук. Кое как да ви стил на ефектите. Ето имате Cinnamon, не знам какво, не знам що, всякакви неща. Шрифтове. Ето ми шрифта. Сега да видим кой ще сети какъв е шрифт. Шрифта е Windows. Това е дефолтният шрифт на Windows 7, макар че има и други хубави шрифтове, но аз да знам нещо, той е, понеже е по-тъничък, така че ето едно нещо, което е Windows тук. Един шрифт. Така. Има активни ъгли. Мога да ви ги демонстрирам после, след като се инсталира към нашия Linux Mint. Какво имаме? Имаме качен AdStream Player. Както виждате, гледаме си Castle без проблем. 4-ти сезон на Castle. Имаме си инсталиран AudioSeus, което си е аналог на Winamp, си бразера за запис на дискове, чрез програма за
снимане с веб-камера, Clementine Audio Player, Simple Screen Recorder, програмката, с която правим записа в момента, VLC, в интернет секцията си имаме Firefox, Google Chrome, Skype, Transmission и за програмата Interpret Mail, Office с синия стандартния LibreOffice, такъв помощните програми. Имаме същите тези програми, без някои, които без AC примерно, и Simple Screen Recorder и още една-две ги има и в тази версия, която инсталираме в момента, така че това, че аз съм си добавил малко икони и тема и 2-3 програми отгоре, всеки може сам по негов вкус да си ги добавя, не е проблемно. Както виждате, при мен инсталацията протича бавно, защото компютъра е стар, иначе това на едно SSD съвременен компютър ще ви отнеме не повече от 30 минути, заедно с настройките, там по ваш вкус и кеф, така че няма да се притеснявате. Тук е по-бавничко, защото е по-бавничко. Не че нещо, нали? Но аз съм привърженик на Made Desktop средата, която е форк на GNOME 2 средата, но реших да се възползвам малко повече от шириник и от текстри и от да сменя десктопа в средата по-скоро, така за разнообразие, и реших да пробвам Cinnamon десктоп, да видя какво пък толкова, нали? Какво ще ми вземе като ресурс. Оказа се, че ресурсът е горе-долу един и същи, разликата е 50-100 МБ RAM отгоре, заради малко по-големите ширинийки. Но пък екстрите, които предлага Cinnamon, в Made ги няма, и за по-безболезнено преминаване, да речем, от Windows потребител към Linux и Hixface и Cinnamon са много така удобни, максимално приближени са като визия. Общо взето, преминаването от Windows на Linux няма да ви отнеме повече от 2-3 дни да свикнете, да кажем, до седмица максимум, за да навлезнете така, да знаете горе-долу къде какво ви се намира и да може да се оправяте бързо из менютата. Те не са кой знае колко много. Общо взето, настройката каква е? Настройвате си шрифт, макар че и дефолтните шрифтове са много хубави, Noto Sans е шрифта, не е лош изобщо, но който е по-претенциозен, има такива финни настройки, да си ги донаправи. Става бързо, лесно, интуитивно, не е нужно да четете хиляди менюали, да се ровите в интернет и да се чудите това къде е, онова къде е. Дет се казва, дистрибуцията е направена за абсолютно начинаещи потребители. Максимално е опростена. Значи, по-опростена дистрибуция от Mint едва ли има. Едва ли. Изпробвал съм доста. И Arch, и Debian, и какви ли не.
Сабайон, изобщо всякакви други такива one-man show дистрибуции, правени от 2-3 до 5 човека, са сменени само тапети, икони и иконка на старт менюто и нова дистрибуция. Всъщност, разликата между Mint и останалите Ubuntu базирани дистрибуции е, че Mint се стараят да добавят свои приложения. Като в новата версия 18 ще има още приложения тяхни, с което максимално улесняват живота на потребителите си. Така, ето, приключени инсталацията. Така. Сега, какво трябва да направим? Понеже сме си монтирали харда, диск, тук да ISO образа, трябва да влезнем в настройки, на съхранение и да го махнем. Ето това нещо, да го махнем, за да може да ни стартира вече готовата дистрибуция. Така. Да видим дали сме направили всичко като хората. Да. Предполагам, че да. И не би трябвало да имаме проблеми с стартирането. Да видим какво. Олеле мале. Олеле мале. Време е за апгрейд. Тоест, много отдавна е дошло времето за апгрейд на системата, но за съжаление желание има, пари няма и затова минаваме на алтернативни операционни системи, като Linux, които от гледна точка на хардуера са по-подходящи и така. Още само мъничко да не изгрее десктопа и да се надяваме, че всичко ще бъде наред. Не е особено трудно. Колкото и Linux дистрибуции да съм пробвал, винаги се връщам на Mint. Не знам защо. Може би защото поудъртях и вече не ми е чак толкова много интересно и не ми се губи чак толкова много време да чета и да се интересувам и да настройвам нещо, при положение, че го има вече готово настроено. Защо да... Значи, ето. Имаме абсолютно работеща Linux Mint. Ето. Цак. Настройки на работния плод. Сега ще си изберем друг фон. Както виждате, ето проверяване за актуализации, икони, анко. Ето, от тук какво мога да направим? Цак, цак. И правим следното нещо. Домашна папка. Отмятаме си кошче. И фон на работния плод, какъв фон да си изберем. Обичам тъмни фонове, такива някакви, за да се вижда. Примерно. Ето, цак.
Сега идваме тук, цъкаме настройки. Какво трябва да направим? Трябва да цъкнем на клавиатурка. Цъкаме на оформление. Избираме, махаме тук отметката. И сега трябва да си избереме с какъв клавиш да ни се сменят клавиатурните подредби. В Windows е Alt и Shift. Но който иска, ето има Alt и Shift. Ето го. Тук трябва да добавим едно нещо, а именно да ни се виждат клавиатурните подредби. А те къде са? Оп! Добавяне. Цак. Ето ги. И с случай аз го промених на левия контрол. Ето, цъкаме. Тук имаме настройки. Избираме си текст. Размер среден, затваряне, цак, ето вече имаме клавиатурни подредби, цъкаме на инсталиране актуализации, от диспетчера на актуализациите, имате си домашна папка, без проблеми, ето е домашната папка. Искани паролка. Пишеме си паролката. И защо? Интересно. И общо взето това е Linux Mint. Благодаря ви. Ще се радвам, ако има коментари, нали, за, против, ставам, не ставам за диктор. Постарах се. Горе-долу. Дано да ви е полезен урок.